той би могъл да си реализира стоката безналично на стокова борса. Но предполагам, че за сега никой от вас не го прави това нещо. След това говорим за стокови тържища. Това, което вие разбирате като борса. Тъй нареченото народното понятие борса, това са истинското наименование стокови тържища. И след това идват пазарите на производителите, които са около... Колко са, Николай? 7 са регистрираните в страната, където може при олекотен и облегчен режим да се продава стока от земеделски производител. И ако внимателно сте погледнали закона, това е свързано точно с това, което казахте вие. И за това сме помислили за вас. Много хубаво казахте, аз не искам да виса на пазара на производителите всеки ден. Искам да отида, когато имам стока за продане. Стари закон гласеше така, че самите организатори на пазара на производителите не можеха да продават те самите стока от земеделски производител, защото извършиха нелоялна конкуренция спрямо тези, които не имат площи от тях. Ние го разрешиха този проблем точно както се прави в Европа. И сега ви даваме възможност да се договорите с организатора на пазара на производителите, той да продаде за ваша сметка срещу някаква минимална комисиона, т.е. да ви партидизира стоката, да я етикетира и да я продаде за ваша сметка, като ви изплати в най-кратък срок, според договора, който сте подписали, парите за тази стока. И т.е. вие от сега нататък бихте могли при една по-добра организация въобще да не стъпвате на пазар на производители. С това трябваше да започнем. Благодаря. Кое? Всеки един пазар на производителите по нови закон може да продава стока от името на земеделски производител. До сега това не съществуваше, но сега от 3 декември вече влиза в сила. Дадена е възможност, да. Сега, ако вие не желаете или самия организатор на пазара на производителите не желае, т.е. не можете да говорите за цена и за условия, няма нищо насилствено тук. Това е пожелание. Така се прави в цяла Европа, просто искам да ви го обясна. В европейските държави земеделските производители са по-едри наистина, отколкото в България, но това е обусловено по други причини. Много малко някои от тях въобще висят по тези пазари. Те просто договарят стоката, закарвате на пазара на производителите, там тя се манипулира, партитизира, окачествява, залепват се етикети и се продава, като вие си получавате парите, да кажем, примерно в края на седмица, така както сте се договорили. Може да помоля за нещо? Мога да задават въпрос? Нищо, аз чувам, ето сега ще ви дам. Пазари на производители, къде има сега? Има в село Огняново, в момента. Има в Плодовитово, има в Сливен, Първенец. За сега не може. Дали не е възможност? Изменението допълнително закона дава тази възможност. Вие в този момент не можете. И всеки, който... Аз знам къде ви боли. Това, че искате си продадете стоката на цена, каквато вие искате. Защото всеки от вас казва... Защото всеки от вас казва, госпожа, ама те ще ми дадат жълти стотинки за това, което произвеждам. Знам. Казвам се Рен, Стряма. И по тая... Нека да довърша. И по тая причина трябва вие, ако искате да си продавате вашата стока, да бъдете търговци. Това казва изменението на закона. Тоест, да допълня само и ще чуем следващия въпрос. Ако вие не се споразумеете с организатора на пазар на производителя за цената и условията на плащане, това, което преди малко чухте господина, не ви устроя цената, в търговията няма нищо насилствено. Не може държавата да направи закон, задължаваме този да продаде неговата стока на толкова при пазарна икономика. И затова ние казвам, ако не се споразумеете, тогава трябва да се регистрирате като търговци, да се продадете сами на цена, каквато вие искате. Ако може да продадете максимално скъпо, продайте я. Това е само във ваша плюс. Това е плюс на вас, на държавата, на всички ни. Затова ние разширихме обхвата на закона. Той беше доста рестриктивен преди това, точно спрямо земеделските производители. Ние смятаме, че направихме добро, дадохме ви 3 възможности. Така, значи като земеделски производител, който е регистриран с БУЛСТАТ, с касов апарат, който накарахте да си купим като земеделски производители на борсата, става въпрос за първенец, производител няма значение къде. Сега в момента, че този касов апарат трябва да отпадне, защото ние трябва да станем търговци, по търговския закон да се регистрираме. Значи болният въпрос е тук. И питате къде е разликата. Разликата е в счетоводителя,
разликата е в данък, който трябва да се плаща, че няма вече отстъпка като земеделски производител. Въобще нещата... Да. Тук усложняваме доста въпроса, може би ще трябва да прехвърля топката към законодателите. Точно стане болния въпрос на хората, защото сега трябва да станат и търговци. Ние обсъждахме на широко преди няколко дена тази проблематика, защото знаем и къде ви боли, но нали сами разбирате, че малко е сложно да дискутираме сега тема, ама защо ни карате да плащаме данъци? Ами в тази държава всички трябва да плащат данъци. Касовия апарат ще го пререгистрирате, това, че го имате, няма да си купувате нов. Няма проблем. Просто ще го пререгистрирате. Ама защо трябва търговеца, който ние сме накарани като земеделски производители, да си имаме касов апарат, да работим в момента с него и в един момент сега това отпада това нещо? А в агенцията по вписванията може да се регистрира като търговец? Не, значи ние не искаме земеделски производители да си останем с касов апарат. Ма можете да останете. Той, господин Лазаров, ви каза, никой не ви кара на сила. Ако искате да продадете стоката, т.е. да дадете на организатора на пазара на производителите, не се регистрирате. Точно тук не разбирате тънкостта. Ние ви даваме възможност. Ако четете внимателно промените в закона, никой не ви кара на сила. Останете си земеделски производители, но тогава ще си продавате стоката на пазари на дребно или ще трябва да се договаряте с други търговци, които оперират на стоково тържище. Това също може да го направите. Вземете един ваш колега, който е регистриран като търговец, договорете се с него, защото той има клетка на тържището и той ще ви продаде стоката. Да, ама тази система не става. Ти не можеш да му закараш днеска 5 тона. Ами тогава се регистрирайте, даваме ви 3 възможности сега. Аз не мога да разбера, разбирам го този проблем, но ние разширихме обхвата. Ние ви даваме повече възможности от преди. Защо сте толкова консервативни и искате да остане старото положение, като ние го правим заради вас? Една възможност, втора възможност, трета. Изберете си една от тях. Ами защото тази система с клетката, да отидеш да си оставиш стоката, не работи. Днеска му оставяш стоката и определям сега с цената, примерно 1 лев. Той не му пука. Ще продаде половината или по-малко. След 3 дена ще каже, вземи се, тя не става за нищо. Аз съм набрал друга стока. Разбрах го това. Защо не се регистрирате тогава и да се явите като юридическо лице, сами да се и продадете, на колкото искате? Какъв е проблема? 2 лева и пререгистрация на касовия апарат. Човека каза, не може и търговец да бъде и производител да бъде. Не, нещо не се разбираме. Нещо не се разбираме. Това е проблем. Ние в момента смесваме 2 различни закона. Значи аз искам да ви задам следващия въпрос. Малко ще задълбая в това, което преждеговорившия каза. Значи проблема е следния. Ние се регистрираме като земеделски, като ЕООД или ООД по търговския закон. Така, поради естеството на земеделския труд, как ще докажа аз разходите, които ще направя за това производство, като в огромното си мнозинство тези земеделски производители са достатъчно дребни и сами си извършват тези дейности? Как ще докажа? Аз като отида като ООД, лице регистрирано по търговския закон, автоматически цялата продукция, която аз продавам там като търговско лице, ми се облага с данък печалба. Как ще докажа направените разходи? Как? Значи, един простичък пример, ще продължа 2 минути, може би още да занимавам. Лично аз отглеждам сега овощни дървета, градини имам. 5 декара круши права. Аз съм си произвел разсада, аз съм си изорал, аз съм си набраздил, със семейството ги засаждам. 5 години ще ги гледам и на 6-та година, като взема да ги бера, като отида ще ми сложите 15% данък върху абсолютно всичко. Там е болка. Не е болката с касови апарати, с фактури, да докажем и така нататък. Много хубаво казвате, ма вие сега трябва да плащате данък печалба от преди много години. Разбира се, но на призната нормативна 60% като земеделски производител. От тук нататък вие ще ме облагате абсолютно всичко, което го дам като продукция. Очевидно нещо не стана ясно. Да, наистина. Измененията в закона не ви задължава да се регистрирате по търговския закон като едноличен търговец, ООД, АД и така нататък. Това го разбрахме. До сега, като не бяхте регистрирани, как процедирате? Нали? Това се опитват да ви кажа. Значи до сега аз фактически, каквото продавам и го чукам на касовия апарат, счетоводителката ми го изчислява и плащам плоския данък върху 40%, 10%, 60% ми се сметка. Значи в момента, в който аз се регистрирам като лице юридическо,
Как ще докажете тези разходи, които ги извършвам? След като нормативно не Ами вие сега ще останете земеделски производител, нали пак ще ви признаете нормативно признати разходи? На кой ще си продам продукцията? Аз мисля, че до момента това се говоришме на пазара. Не продайте го на едро по другия ред. Ако искате като търговец, регистрирайте се като търговец или едното, или на другото. Вие и сега сте се регистриран земеделски производител и продавате по същия начин. Проблемът е, че точно е това наболи всички нас. Необходимостта да се отидем на борсата, да си предложим продукцията на едро. Аз не мога да отивам по пазарите. Аз произвеждам 20 тона круши. За какви пазари говорим? Значи, разликата тук каква е? В момента земеделския производител има касов апарат, отчита всичко. Защо трябва да стане по друг закон, по търговския закон, да му е БУЛСТАТ? Това не мога да разберем. Земеделския производител си има касов апарат, чук си всичко. Преди малко, когато започваме разговора, никой от вас не споменава за този проблем, с който се явиха ваши колеги преди една година, когато почнахме да работим по закона. Защо не поговорим малко за нелоялната конкуренция и за тези, които са фалшиво регистрирани земеделски производители и от които вие се оплаквате? Защо не говорим за тях? Значи в момента болният въпрос е това, че от 1 декември никой от тези хора няма да стъпи на борсата. А защо преди това се оплаквате от нелоялна конкуренция, от ниски цени и неистински цени? Пазарната икономика, това е, никой не може да каже цените какви ще бъдат. Точно това става въпрос за клетките. Аз ще дам на тая клетка и ще му кажа на 1 лев ще ми продава стоката. Обаче моя съсед е дава на другата казва на 80 стотинки и моята стокче ще залежи и се хвърли. А така аз си намеря на кой да я дам, като отида на борсата. С касовия апарат, с всичко. Значи, това съм с касов апарат, земеделски производител, чукам се там, дали съм търговец или няма значение, всичко е изрядно. Защо трябва да станем търговци? Това е болният въпрос, предполагам всички хора са съгласни с мен. За да станат търговци, повтарям пак, дано да ме разберете най-накрая, за да бъдат всички под един знаменател, да не може от едната страна седи земеделски производител истински, както сте вие, който нещо произвежда, и до него да седи неистински земеделски производител, който никой през живота си, пак повтарям, не е отгледал един домат, а продава на по-ниска цена открадната или контрабандно внесена продукция. Ето това е отговора на въпроса. Това го направихме заради вас. Значи в момента... Сега всички, които оперират, госпожо, секунда само, без нерви. Сега всички, които оперират на пазара на производителите, ще трябва да покажат стоката, нейния произход. Тоест, когато е фалшиво регистриран, той не може да докаже от 2 декара 20 тона продукция, която продава целогодишно там. Това устройва ли като отговор? Не, значи въпросът е точно това. В момента на борсата с касовите апарати всички са еднакви. Търговеца, земеделския производител не знаеш кой какъв е. Всеки си работи, всеки си чук. Сега вече произхода е отделен въпрос. Ама не е отделен въпрос. Искам да ви кажа само едно. До сега държавата, в лицето на Държавната комисия и другите органи, направо ви казвам, си затваряше очите. Защото не може, когато нашите инспектори отидат и проверят и се покаже една карта за регистриран земеделски производител, примерно там пише 10 декара или 5 декара домати и зеле, ние му намираме в камиона тонове, десетки тонове зеле. Ако това не е фалшив земеделски производител, здраве му кажете. Значи ние трябваше да работим по съвсем друг начин. Сега искаме това нещо да бъде премахнато. И с регистрацията на търговец това ще се премахне. Ще се премахне, защото този, който има 20 тона зеле и няма как да ги е произвел, трябва да докаже собствеността на стоката с други документи. А други документи може да покажеш само когато е регистриран търговец. Иначе няма как. И производителът става назад ощетен вече с всичко друго. Няма къде да се кара стоката и това е. Така става в канала, ще се хвърли. Да. Аз искам да попитам, като отиде на борсата, какво му трябва? Сега ще ви обясним, госпожа Тишев. Това е въпросът. Не е въпросът на пазар да отидеш. Обяснявай как ти трябва. Ето обяснявам. Познаваме се. Какво трябва да имате, когато сте на тържище? Това ли ме питате? Значи, добре по-високо. Трябва да имате касов апарат, трябва да имате касова книга,
трябва да имате фактурник, от който да издавате фактури и за всяка сключена на тържища сделка да издавате фактура и касов бон при плащане в брой. Така. Добре, какъв е тогава проблем? Кажете, какъв е проблем? Издавате си фактури, издавате си касов бон. Имате си документи за Защо трябва да ставаме фирми? Заедно са нещо, тук са наклепите. Наклепите буквално вие не продължавате да създавате стоката. Те сами искат да спорим, ние къдърваме, вие къдърваме, какви разходи имаме. Как да държим ние на това? Ние разходи няма да не си изкараме всичко. Как мислите вие? Може ли аз да се изкажа? Да. Абе, човек не иска да ви обясни, че всички земеделски производители имате право да продавате на пазара за земеделски производител. На тържището. Не в клетка, от бус, наказати го. Аз искам да попитам, одобрена съм по програма Млад фермер 112, трябва ли да се регистрирам и аз с касов апарат да стана ЕП? Да, повторете, че не чухме. Одобрена съм по програма 112, трябва ли да стана и аз едноличен търговец? Може ли, не може ли? Не знам коя е тая програма. Не знам. Млад фермер. Фермер. Значи, ако иска, това е различно нещо. Ето тук, да. Ето тук, колегите. Това не е... Това, че се регистрирам и имате проект по програма Млад фермер, не ви задължава да се регистрирате като едноличен търговец. Може да го направите, програмата позволява, но това е ваше желание. Не е задължително, нито е пожелателно. Не знам с какво се занимавате и какво произвеждате. Ако ще търгувате на тържище, би трябвало да се регистрирате. Съответно за въпроса, след като тя не е задължена да са, както и аз съм по 112 за млад фермер и не съм задължен да се регистрирам, нали, като едноличен търговец, къде аз ще си продам стоките, като на борсата и на тържищата не ме допускат да влезна? Значи, отговора на въпрос е, ако ще продавате на стоково тържище или на пазар на производителите, трябва да бъдете регистриран. Добре, значи аз... Ето отговарям и трябва да бъдете регистриран след 3 декември. Трябва. Като едноличен търговец? Като едноличен, какъвто искате, като ЕОД, като ООД, както си прецените. Да, но само че аз съм го подписал договора преди 3 години като физическо лице. А когато стана като юридическо лице, в този случай само като ЕТА. Младите фермери могат да се регистрират само единствено като еднолични търговци. Станеш ли ЕОД, проекта няма да се счита за изпълнен. И от тук нататък какво следва? Едноличен търговец, ето. Да, едноличен търговец. До тук се осигуряваме на 100 лева здравно. От тук нататък започваме да се осигуряваме на 220 лева. Значи всичките осигуровки не скачат двойно. И какво правим в случая? Ами този въпрос е много труден да ви отговоря на него. Може би законодателите да ви отговорят, защото в тази държава всички трябва да бъдат равнопоставени и всички трябва да плащат осигуровки. Добре, всички трябва да плащат. Няма как да ви кажа, че държавата ще приеме някакъв закон, по който едните да плащат осигуровки, другите да не плащат, съжалявам. Добре, защо се тръгва от селянина, не се тръгва отгоре? Значи всичко, каквото става, селянина го обира най-напред. Ние не искаме нищо друго, освен да работим, да има къде да се реализираме. Не съм чул в тази държава някой да плаща осигуровки на 100 лева. Вие ме очудвате. Има минимална работна заплата, в която всички са длъжни да си плащат осигуровки. Добре, ние сме на минималната работна заплата в момента. Тя е 290 лева в момента. Да, и колко ни са осигуровки на месец? Вие казахте за някакви 100 лева, аз съжалявам, говорихме за 100 лева. Ами 100 лева са ни осигуровки всеки месец. 100 лева ви струват осигуровки. Да, а сега ще плащаме по 220. Защо? Защото трябва ако се регистрираме като ЕТА, осигуровките са върху 2 минимални заплати. Да.
проблема явно е в осигуровките. Това е първият проблем, който